Здравейте, приятели! Аз съм PlaneBay. Днес играем Brawl Stars, където... Вижте, най-хубавото нещо в играта. Това не е якото нещо в тази игра. Бот 1. После ще обръща внимание. Така. Днес играем Brawl Stars, където съм 1999 купи. Буквално идеално. Дори съм го пресмятал. Така, до Dynamite остава още една купа. Сега е момента, в който да загубим 200 купи и да се самоубия. Нали? Така. Като цяло вдигнах почти всеки бrawler на 140 купи. Такъв беше плана. Аз това не съм го отварил от 3 месеца, бе. Така. Мортис. Добре. Както и да е. Този епизод именно ще вземем. Филип, хайде да играем, може ли? В този клип именно ще вземем Dynamite. Трябва да направим една игра на шоудаун. Картата е... не ми изглежда много като за Барли, но ще рискуваме. Трябва да сме някъде топ 6, топ 5. Така. 9 минути играх. Губих купи, печелих купи, губих, губих, печелих. И вече плюс 5 купи и ето го. 2004 купи. Между другото, може би се чуете, защо събирам често. Това е за бокса опаник. Може и да играем. Така, сега записвам тъй, че малкото. И ето го и Dynamite. Идеалният кликбейт, между другото. Не, какво? Какво? Чакай, ти ще ми кажеш, че... Добре, бе. Толкова хубава игра. Защо да скапват? Не мога да разбера. Защо? Ама... Добре, обяснете ли, защо така правят с тази игра? Вау. Ти сериозен ли си? Това е много тъпо, честно ви кажа. Както и да е. И ето го. Dynamite. Малко да изчакаме за тъмнел. Така, Dynamite. Идеално. Малко ми е станал кръл да е на този ред. Свикнах да е на мястото на Пени, както и да е. Ето го. Така, мисля, че няма нужда да обясняваме. Всеки знае Dynamite колко е досаден. Нека го пробваме на хейст. Dynamite е един от най-досадните бrawlери. Много го мрази на шоудаун, на хейст и на всичко, защото той просто не спира да замеря, не ми дава да дишам и накрая му убива просто. Защото той като замеря постоянно... И гледайте, доста бързо му се зарежда следващия изстрел. Чакай. Обаче, завърши му се, малко е трудно. Тоест, така е, като някой му се завее, трудно. Аз между другото така май научвам. Да, малко се превежда. Съжалявам, че съм слаб, просто все пак за първи път играя с Dynamite. И съм супер слаб. Знам. Спокойно. Знам. Ти, сериозно ли няма за една бойка ми стигне? Белджин. Не, Dynamite знае тайната. Dynamite знае тайната. Добре, значи и отдалеч става. Единият диамит май прави 760. Не, той хубаво по 2 диамита, май единият прави 760. Втория. Видяхте и тук как ги разсипах. Добре, Dynamite по-ме кефи от Барли, между другото. Готине. Чакайте. Не, как ще оцелееш? Вау, и той ми го откана всичкото отгоре. Оп. Това е много яко. Как просто... Хвървам толкова много динамит и си тръгвам накрая. Много е смешно. Код ще... Така да бък ще се появи. Оттам. Хвървам малко динамит. Той си мисли, че нещо ще направи. Вау. Между другото, Dynamite май може да си изстрелва. Не, само с супер може. Тъма ми хвърих супер. Добре, Star Player, между другото.
Два неща ме кефа в Dynamite. Първото е, че този бърл ще го вдига някъде 140 купи, даже може и повече, защото много ме кефи. И второто е, че по принцип би трябвало да ми е по-труден. Дайте да го пробваме на JamGrab. Би трябвало да ми е по-труден герой от Барли, защото Барли, що му хвърли от ролата, веднага почва да взима демидж, а с Dynamite трябва да пресметнеш малко. Но просто не знам, защо ме по-ме кефи като цяло. Ето, плюс сега тук мога да хвърля 50 динамита и просто стоя на страна, хвърлям динамити и ме убиват, разбирате? Оу! Браво! Бърди. Примерно, той тук гласи и си изхъбих ултимата. Добре, защо всяка игра трябва да си изхъбя ултимата, не мога да разбера. Франк? Не дей. На страна, Франк, знам ти плана. Ой! И се хванах. Това беше лошо. Гледай го, Франк! Бати пича, тръгна си кът. Знаете, давай, не се бои. Видяхте? Ей така се прави. Просто сипваш динамит и се надяваш на най-доброто. Не бива да спамите с този герой. Освен ако Франк не уде. Защото тъй като постоянно като хората ти, ако спамиш, никакъв шанс да го учиш. Хубавото е, че така си затвърждавам купите. Справя ги твърдо 2000. Което като цяло е много хубаво. Сейдж. Знаете какво? Всъщност на Сейдж почти нищо няма да изгубя според моите сметки. Айде един Сейдж с Dynamite. Така, и нека сега като за край на клипа да направим една игра на Siege. Имаме Франк. Доколкото знам, Франк е добре. Да се... Ой, те имат Франк, обаче това не е добре. Това не е добре. Така... Чао. Опа! Франк, що си правиш ултиматумата, момче? Оп. Франк. Ти имаш силата. Махай се. Чао! Чао! О, не беше да е чао, трябваше да е... О, добре, тъма ще замах това. Това ще да е неприятно. Аз си вървя с робота. Давай. Давай, робот, бъди велик. О, чакай. Той знае силата. Франк. Махай се. Окрути се. Тренвам, което е грешка. Добре. И тук започва нашата мастер планига. Едно момче, той е дядо всъщност. Един дядо с една мечта. Чиято мечта умея? Чакай. Искаш ли да сме джентълмени? Явно не. Аз исках да сме джентълмени, той не искаше. Знаете, аз като такъв... Мисля, че мога да го изиграя много мръсно. Знаете ли що? Защото гледайте се. Не! Той знае! Той знае плана. Великият план. Добре. Чакай, Франк. Спокойно. Всичко е точно. Добре, слушайте, това тук е мастер план. Това тук просто е един мастер план. Ето го. Това беше добър план, между другото. Давай сега въпросът е да си опазим базата и пак ще направя също. Ние сега ако загубим. Ама то може да загубим. Между другото. Не може. Аз си да изтървам играта, ако загубим. Така, подготвяме се. Full health. Давай, атака.
Плюс 12 купи. Колко сладко. Добре. 50 такива. Муцка, ама забравих. Тоест, не че забравих, направих такова аутро. Не знам защо, но просто не се е записало. То видеото стана 40 минути горе-долу, изрязах много части и сигурно някак си съм изрязала и аутрото, въпреки че да не е възможно, както и да е. Нека просто да го запишем на ново аутрото. Надявам се видеото да ви е харесало. В заключение ще кажа, че Dynamike е много готин броулър. Това... Ако мога да избира между Dynamike и Barley, ще избера Dynamike, по-ме кефи. Това го казвам за 5 път в клипа, но както и да е. Ако видеото ви е харесало, можете да харесате и да се абонирате за моя канал, така подкрепите изключително много. Освен това, можете да го спрете в някоя друга социална мрежа или YouTube група. И забравям, почти никога не го казвам, но имам и Discord сервер. Можете отдолу в описанието да се джойнете в Discord сервер. Почти нищо е, но наскоро почнах да се занимавам малко повече с него. Мисля скоро да добавя бот. Тя се научи как да добавя бот, но разделих го на няколко отделни страници, сложих и специална стая за говорене. Така че почвам горе-долу да го развивам. И да, аз съм PlayingBG и чао!